Преди да станем възрастни, не знаехме колко грешки ще допуснем, захващайки се с основен ремонт. Част 2. Наложи ни се да преправяме ела и ВИК-то многократно. Знам, че работата с дизайнер облегчава подобен тип проблеми, го отчитам за грешка, че уж спестихме от услугата, но накрая парите пак заминаха за оправяне на неща, за които не се бяхме сетили на време. Освен това, още докато разбивахме, разширихме прозореца в кухнята, без да помислим какви ще са опциите за смесител. Оказа се, че с нашето пространство и изисквания имаме буквално само един вариант за смесител и той не беше евтин. За наше огромно съжаление си купихме хладилник, който се оказа по-голям от възможното за помещението и преди да се зачудите дали сме в час, на края на такъв ремонт човек не мисли трезво. Поне успяхме да го продадем и да си купим нов за нула време. Боята също не я оцелихме от първия път и някои от помещенията бяха тъмно лилави за кратко, което беше скъпо, трудоемко и разочароващо. Нашият съвет е да мислите всичко по 10 пъти, да мерите внимателно и да не вземате емоционални решения. Последвайте ни за още подобни видеа.